Така. Наш лектор ще бъде Иван Господинов. Той е учител от Заедно в час. Ще си говорим отново за образование, но този път ще засегнем и темата за технологиите. Каква е тяхната роля в образованието, ролята на технологичния учител и така. Здравейте! Малко преди да започне лекцията, Ники, която е от основния екип на Образование без раници, нашата организация, за която ще ви разкажа след малко, ми каза: о, Иване, писнал ми вече да те слушам, обаче реших все пак да дойда на твоята лекция. Защо споменавам? Защото на мен, честно казано, също до днешен беше някакси писнал вече от конференции, особено напоследък доста често ми се налага да представям разни неща, говоря за почти едни и същи неща и някакси вече не ми е чак толкова интересно. Обаче, вчера не успях да дойда на Open Fest, но днес, защото бях на друга конференция. Но днес, когато влезнах, наистина доста се изкефих, защото изведнъж влизаш и всеки е навсякъде, всеки си прави нещо, каквото му е интересно. Наистина Open Fest някакси изживява това, за което се бори, и просто имаше хора с лаптопите си някъде седнали, други хора доста познати, които наоколо щъкат и заребяват други хора за разни неща. И просто това създаде едно много готино усещане, каквото усещане, за съжаление, в училище често липсва. Примерно, аз бих искал да преподавам в едно училище, в което е абсолютно нормално ученика да си вземе лаптопа, да излезе на коридори, да играе League of Legends или да чете нещо в Википедия. Няма значение. Защо го споменавам? Защото това има доста общо с начина, по който аз разбирам образованието. И сега, когато правих тази презентация, или когато предложих тази презентация за Open Fest, наистина си мислех по-скоро: да, окей, ще говорим пак за технологиите в образованието. Честно казано си мисля, че вие като таргет група, така или иначе, достатъчно сте запознати с технологии. Няма смисъл да обяснявам какво е Coursera, Khan Academy и така нататък. Ще ги спомена, разбира се, и как аз примерно използвам тези неща в училище реално и как те могат да се използват в момента в българското образование. Но основният ми проблем на мен с образователната тема всъщност е начина, по който разбираме образованието и начина, по който изобщо говорим за образованието, използваме понятието образование и така нататък. И смятам, че в България и в българската общественост това е доста криво разбрано, което ни дърпа назад и което ни кара да не разбираме каква трябва да бъде реформата или в какво точно успява образователната ни реформа и така нататък и така нататък. Сега, начинът, по който съм си структурирал лекцията, е следния, обаче много бих се радвал, ако по всяко време искате да ме прекъсвате, просто вдигате ръка, може да сменим темата, може да не обсъдим всичко. За мен няма значение, за мен единственото, което има значение, аз да отговоря на вашите интереси, на вашите въпроси и така нататък. Сега, ще започнем с малко за понятието за образование, след това ще се опитам да ви обясня какво според мен променя образованието чисто в исторически етап. След това ще ви разкажа малко за какво означава всъщност, каква е новата роля на въпросния технологичен учител. И то всъщност не е чак толкова въпрос на технологии, а на лидерство в един свят, в който технологиите вече са факт и не могат да бъдат избегнати и от образователната система, колкото и тя да се стреми, например, забранявайки мобилните телефони в училище. И накрая ще ви разкажа, ако стигне време, то за това как аз използвам технологиите в час и как смятам, че е редно да се използват технологиите в час и какво означава електронно образование, защото това не е PDF, който да четем от таблет. Така. Понятието за образование. Искате ли го направим малко по-динамично? Някой иска ли да каже какво за него е образованието? Не, няма да пише оценки. Е така. Възможността. Окей, възможността да решаваш проблеми. Да знаеш как работи света. Хвърлите ги. Придобиване на знания и умения. Вие? Компетенции? Окей. Значи в България образование означава учениците да насубрят всичко, което го има в учебниците, и това за тях образование. Се счита се още, а не от света. Образование означава да се научи това как да се справяме с нещата. И трябва това да означава образование. Но за съжаление в България не е така. Окей, съгласен съм. Катя? Обща култура? Окей. Метакогнитивни умения. Да знаеш как да намериш информацията, както трябва да реши проблема.
Окей, супер. Това е един от любимите ми отговори за сега. Сега, защо е важно да говорим в момента за образованието? Защото аз си мисля, че много хора не успяват да отделят понятието за образование от понятието за учене и понятието за преподаване, което води до съответно проблема. Окей, ученика е назубрил нещо и го демонстрира като познание и очевидно това е част от образователния процес, защото това е нещо, което учителя очаква от него, обаче това изобщо не е образование по никакъв начин. Сега, начина по който ние разбираме образованието в България, като се каже образование, си има предвид първо, поправете ме ако греша, почти изцяло единствено образователната система, да не кажа училищната система. Другото, за което се говори, социализация, възпитание, преподаване, учене и така нататък, но никога образованието не се взема отделно като нещо самостоятелно, което не е задължително да зависи от тези неща. Някои хора ме гледат странно. Това странно ли звучи? Сега, може би в представянето ми също трябваше да включа, че аз всъщност съм завършил философия в Германия и затова обичам да философствам и, както се казва, някои философи дори плащат на хората да ги чуват, да ги слушат. Така че може и от време на време да изпадам в подобни анализи на понятия и така нататък. Ако не ви е интересно, просто вдигнете ръка и сменете темата. Но защо е важно да си изчистим понятието за образование? Защото не всяко преподаване е образователно и не всяко учене е образователно. Какво имам предвид? Ако вземем примера с зубренето, пак казвам, очевидно резултатът е на лице. Да приемем, че един учител не предполага, че негови ученик е назубрил нещо, излиза ученикът и демонстрира знание. Какво от това? Много ученици са изключително добри в това да демонстрират знание. Аз на времето също съм бил изключително добър в това да демонстрирам знание или да откривам механизми как да хакна образователната система, за да продължа напред. Обаче това не ми е носило образование. Това не ми е носило образователен опит по никакъв начин. Защото образователният опит всъщност е някакво преподаване или учене, което свързваш с самия себе си, с своята личност и което има някакъв смисъл за твоето личностно израстване. С две думи, ако вие не сте харесвали химията на времето или математиката, окей, няма проблем, може би просто това не е било вашето нещо. И може би, колкото и да са ви блъскали математика в главата, частта от нея, която вие сте усвоили, така или иначе останала доста малка. Споменавам го, защото в момента текат доста дебати за това каква трябва да бъде образователната програма. В България ние сме свикнали образователната програма да се определя една за всички, централно. Сега малко се размърдват нещата, окей. Обаче, ако сте се интересували от образование напоследък, имаше доста статии за това как отново тези статии, според мен тия хора си ги архивират някъде, просто ги пускат от време на време. Ботев и Вазов ги махат от образователната система, хората са в паника, хората са в ужас. Обаче, примерно, в Германия никой не е задължен да преподава Гьоте. Окей? Това е препоръчителна литература. Само го вметам. Няма да зачеквам въпроса за това как трябва да изглежда една програма или не, но проблемът ми е следния. Ние наричаме образован човек или имаме представа за образован човек като за човек, който е научил това и това и това и това, знае това и това и това и това, чел е това и това и това и това, този списък от литература и така нататък. А реално погледнато, ако този човек, независимо дали е чел всичката литература, ако това изобщо е възможно, която е заложена по програма в часа по литература, въпреки това не е успял да усвои и 10% от нея, какво значение има дали е чел всички произведения? Ако някой човек мине през всички уроци, ако му са преподадени всички уроци и той успее да усвои 5% от тях, по математика речем, или 10 или 30% от тях, какво значение има цялата тази голяма програма, която ни се свали и ни се казва това и това и това и трябва да се преподава? И всъщност ние още стоим на едно разбиране за образованието като за получаване на знание или получаване на информация. И това е в момента един от основните проблеми, когато се опитваме да модернизираме образованието. За много хора решението за модернизация е наистина електронно съдържание, т.е. също нещо, което правим в момента в класната стая, просто го правим с компютри. Примерно имаме дигитална дъска. Какво правим на тази дигитална дъска? Пишем, само че без маркер и не си хабим маркера, защото все пак е проектор и можем да го трием, имаме 1000 цветове. Голяма работа. Или какво правим с учебниците? Просто ги сканираме, правим един PDF файл и пестим хартия, окей, но какво от това? Същото нещо
се случва. Учителят излиза, предава информация, ученик трябва да я приеме тази информация. Окей? Добре. Първо, когато ви питах за това какво е образование според вас, мисля, че доста хора от вас не конотираха по някакъв начин връзката на образованието с личността. Аз, когато мисля за образование, изобщо първо изчиствам всички институции от главата си, които имат нещо общо с образованието и се опитвам да мисля, окей, как се е случвало образованието преди въобще хората са мислили за училище, ако щете преди хората да са имали книги в каменната ера, да речем. Какво може да наречем образование в каменната ера? Окей, няма информация, няма програма за учене, няма списък с литература, няма нищо. Какво образование в каменната ера? Предаване на опит, окей. Опит, наблюдение. В общи линии, друго нещо, което може да ви е интересно, човекът е единственото животно, което преподава. Това вече е съвсем друга тема. Сега, личността, това, което вие поддържате като вашата личност, е всъщност вашето отношение към света по начина, по който вие сте му предали смисъл. Животните нямат личност, защото за тях това, примерно, не е пияно, те нямат понятия, с които да разбират това нещо като пияно, за тях това е просто някакъв обект, който им пречи да минат или върху който могат да легнат отгоре, да речем, ако става въпрос за котка, но те не работят с понятия, те не влагат смисъл в ето този предмет тук. Докато хората влагат смисъл в нещата около тях, и ако вземем това за основа, то тогава образованието, поне според мен, би трябвало да ти помага да влагаш допълнителен смисъл в нови сфери на живота или на света. Тоест, примерно за мен, да речем медицината, аз не мога да вложа много смисъл в медицината, просто защото не съм го изучавал. За мен аз не мога да направя операция, да речем, на някой човек. И не бих се и опитал да направя операция, защото за мен целият този работен процес е абсолютно непонятиен. Аз, ако разрежа едно човешко тяло, вътре няма да се направя разлика между нищо. Нищо няма да разбера. Докато един доктор, който е образован за това, той вече знае как да се отнася към тази среда, в която е изпаднал, знае какво трябва да направи, знае това, какво и защо не трябва да отреже, примерно, или какво си, и така нататък, и така нататък. Аз не знам тези неща и те не са част от моята личност. И слава Богу, има доктори, които са образовани за това, за което аз не трябва да се образовам и това не трябва да бъде задължително част от моята личност. Аз няма нужда да влагам допълнителен смисъл в това. Защо обяснявам това? Защото за мен един образован човек е този, който е способен да поддържа и защитава собствени желания, намерения, нужди, ценности и идеали и да участва в играта на даване и приемане на аргументи и да е способен да защитава и да променя собствената си позиция. Сега, какво означава това? Пак си представете, няма образователни институции. Единственото, което можете да направите, е да говорите едни с други. Някой може да се опита да ви убеди в нещо. В момента този човек би трябвало да е учителя в образователната система. Някой може да се опита да ви опровергае. Но това, което се случва в една чисто нормална среда, в която си говорите, вие наистина първо говорите за неща, които ви интересуват в момента. В училище това доста често не е случая. Доста често и за мен е проблем, защото аз съм изправен пред 30 човека, да речем както вас, и трябва да знам, че всеки един е успял да достигне до определен етап на познание или на умение и така нататък. И не е много трудно, когато на един ученик, примерно, не се скъсал с приятелката си, и това прекъсва целият образователен процес за него. И на мен ми е ясно, че аз колкото и да му се карам на този момент, той изобщо не му е в главата как се спрягат глаголи на немски. Аз съм учител по немски език, по философия. И в този момент аз знам, че каквото и да му кажа, може би ефективността на моето преподаване и това, което той ще усвои, е доста минимално. Затова трябва да направя по някакъв по-различен начин или да му грабна в момента вниманието с нещо чисто странично, примерно, не знам, това може да е доста травматизиращо, но примерно да го накарам да спряга глаголи в изречения, в които разказва за връзката с приятелката си, с която е скъсал и така нататък. Но идеята е, че винаги трябва да отнасям каквото и да преподавам до това, до личността на децата. Сега, това може да става по много начин. Между другото, изобщо не е чак толкова сложно.
Най-елементарният начин е естествено да се обвързва винаги това, което се учи в училище, с евентуалното професионално развитие на човека. Това е нещо, което ние всячески се стремим в Заедно в час всеки ден в училище да правим. Защото децата влизат в това училище, ние искаме да им преподадем нещо и те не питат и какво е това. Това какво ми помага в живота. И ако ти нямаш реално аргументи, с които да убедиш едно дете, че това наистина може да му помогне в живота, ами може би наистина в момента не е момента да го учи. И в това не би трябвало да има нещо лошо, макар че в момента има. Между другото, преди седмица бях на една конференция. Друго нещо, заради което мразя останалите конференции, много се кефи на тази, е, че хората там обикновено отиват, за да се видят с някого, да представляват корпорации, институции и така нататък, и всички са едни костюмари, които седят и чакат паузата за нетворкинг. А тук хората очевидно са дошли, защото просто искат. И това е огромната разлика, която аз в момента виждам в тази конференция. Сега. Образование 3.0, предполагам, че за доста от вас е звучало малко помпозно, защото и на мен, да, кимаш, и на мен също ми звучи малко такова едно, нали, до коя версия на образованието сега трябва да стигнем, сега какво ново има, нали, и пълна е с иновации от всяка, и в един момент просто става, очевидно не работи по този начин. Обаче има много важна разлика, която аз искам да направя между образование, което можем да определим като версия 1, версия 2, което е образованието, което може би в момента смятаме за по-иновативно, и версия 3, което би трябвало да е пост-версия 2 на сегашното образование, това, което е иновативно, както и сега ще разберете. Сега, образование номер 1, знаете, че това е стандартното, традиционно, скучно образование в училище. Учител е източник на информация, съдържанието е печатно, текстовете, есетата, устните изпитвания и така нататък, дълбоко са ви познати тези неща, ученикът е пасивен, той приема информацията и единствените технологии, които имат някакъв смисъл в такъв вид образование, са PDF, система за управление на класа, евентуално нещо като Moodle да речем, или просто сайт на училището, или Facebook групи и така нататък. Но това не динаминизира особено образователната среда. Но това не е една среда, в която можеш да създадеш образователен опит за един ученик, който да има смисъл за него след време. Или дори, ако щете, образователен момент, който той да запомни за цял живот. И сега само за да ви дам един бърз пример. Преди няколко дни Катя от Заедно в час беше довела двама човека в моя клас, които евентуално ще станат учители. В момента, в който аз разбрах, че двама човека ще идват в моя час по психология, последното нещо, което аз исках да направя, просто да им покажа какво правя в час. Първото нещо, което аз исках да направя, е да използвам тези хора като ресурс за моите ученици. Това, което направихме, за един час успяхме да изпланираме експеримент, с който да тестваме какво означава ефектът на наблюдателя. И ефектът на наблюдателя с две думи е, психолозите се чудят добре защо хората, когато виждат някой, който е в беда или някаква ситуация, в която очевидно някой трябва да действа, все пак остават и нищо не правят. Какви може би са причините да не помогнете на човек, който е паднал на улицата, или който се е счупил кръка, или който е нападнат от някого, или е в беда като цяло. Това, което направихме, изценирахме две сценки. Едната беше в момента, в който гостите влезнат, те са разположени така, че да виждат моите ученици, двама от моите ученици, как си разменят пакетче с нещо зелено вътре и как си плащат съответно. Идеята беше дали тези хора по някакъв начин ще кажат, чакай, тук има някакви наркотици, тези деца, нали, после да говориш с тях, с родителите и така нататък. Втората ситуация беше, група от ученици закъсняват, през това време едно момиче се опитва да се свържи с тях, те влизат, това момиче вижда, че едно момиче е с друго момиче, избухва скандал и съответно се получава женски бой, децата излизат извън стаята, за да не виждат гостите, че всъщност няма бой и никой не е пострадал спокойно. Беше доста добре изсценирано. Обаче, ако аз не бях направил този час по този начин, според мен, то нямаше и да има смисъл да питам децата и сега кажи ми какво е ефекта на наблюдателя. Ти, като никога не си го изпитал по някакъв начин, като никога не си участвал в това, не си го нагледил. Аз дори не съм им пускал клипчета в YouTube, а има доста, как се казва, доста пъти се разиграва от този експеримент, има и реалити шоута по него снимани и така нататък. Няма смисъл да им пускам клипче и после ги питам, добре, сега какво видя. Слушам. Ако не бяха дошли, просто трябваше да поставим някой от учениците в тази ситуация, но
Някакси, когато има външен човек, първо, мотивацията на децата е по-голяма, второ, аз имам по-голяма сигурност, че учениците... Нали, има и някакъв етичен елемент. Аз не бих искал учениците ми да са изложени някакъв риск, примерно те да се почувстват кофти. За мен е по-окей някой възрастен човек, който ми идва на гости в час. Да. Сега. Защото после имахме шанс ние сами да изведем, разпитвайки гостите ни, какви бяха техните мотиви и какви видове мотиви може да има. Примерно, един от основните мотиви нашите гости да не помръднат беше, че аз съм учителя и аз в този случай си приема, че съм отговорен, което е нормално. Ако вие спаднете в една ситуация, в която сте предизвикани да действате като наблюдател или да се включите, ако, да речем, е опасна ситуация, ако има полицай или пожарникар до вас, по-вероятно е вие да не се намесите, защото си има отговорен човек. Но това е много по-лесно да обясниш на едно дете, какво означава отговорност в този случай, защо някой не е действал, когато са там хората и те ти кажат съответно. Ако аз в момента питам моите ученици какво е ефекта на наблюдателя, те едно ще могат много по-лесно да ми отговорят. Второ, ние използваме цялото това нещо да заговорим изобщо за експерименти психологически, изобщо защо психология учим и какво може да им донесе тя като разбиране. Ако аз просто им обяснявам някакви неща, те няма да имат тази връзка с други хора, на базата на която ти да си правиш сметка за какво е психологията, защо те реагират така и така нататък. Ако са просто някакви фиктивни хора и просто им обяснявам, емоционалния елемент го няма, ако щете. Или елемента на дружност на група и така нататък, колективния елемент. Сега, образование 2.0. Учителят е източник на информация и напътства учениците в безумния свят на премновото информация, което е интернет в нашия случай. Съдържанието е безплатно, сворени платформи, канакареми и така нататък. Активностите са традиционните плюс технологии. Малко или много това, което се случва в момента, наистина е това, което ви обясних преди малко. Ние вземаме същите практики, слагаме им скъпи устройства, обаче правим реално погледнато също. Може би по-ефективно в някои случаи дори доста неефективно, но няма значение. Повече сътрудничество, ученикът отива малко по-към активен, с повече дума в учебния процес, т.е. тогава вече наистина можеш да разнообразиш, става по-динамичен, има смисъл ученика да каже това, онова, искам да уча, не искам да уча и така нататък. И технологиите служат за изпълняване на, може би, дистанционни проекти, т.е. не се ограничаваме до едната образователна среда, която е 74-то СОУ в моя случай, а можем да правим дистанционни проекти с други училища или с други хора. LMS е Learning Management System, което го имаме предния път евентуално, но плюс приложение и така нататък. Тоест, това е нещо като добавената стойност на интернет, която в момента можем да използваме в класната стая. Обаче има и още нещо. Сега, дистанционни проекти с други училища или с други среди. Хайде ще ви дам още един пример. Интернет позволява наистина да излезеш от образователната среда в смисъл на това училище, тези ученици и така нататък и да свържеш учениците с реалния свят или с други хора. Начинът, по който аз направих това и ще продължавам да правя, е следния. Има една платформичка Duolingo, тя е за учене на езици, децата учат от английски и немски език. И един ден реших, че така и така преподавам на моите ученици, могат да наблюдавам и други хора как се справят с немския, мога да им давам някакви напътствия. И имам един линк, с който всеки, който се запише, влиза в моята класна стая и мога да му помагам да го напътствам това, което е източник на информация и напътствия. И в един момент се зачудих, окей, защо аз трябва да го правя това нещо, в положение, че могат моите ученици да го правят. И те вече имат някаква основа от немски език и се записаха 36 човека, които повечето от тях аз дори не познавам, но сега моите ученици си имат две групи учебни и са разделени на две групи целия клас и всеки клас всяка седмица пише писмо и мотивира собствената си група, като идеята не се състезават, да видим коя група повече точки ще вземе. Обаче те първо създават някакво отношение към хора, които не са в училище, дори които не познават. Отношенията им е на ученик-преподавател, в случая моите ученици са преподаватели и както то е малко клиширано, но не знаете, че когато човек може да преподаде нещо, тогава наистина го е научил, което да. Но идеята е, че аз използвам
този компютър не просто за да учат те немски език, каквото правих предната година, а използвам тези устройства, за да свържат немски език с света, с средата около тях, защото проблема конкретно в ученето на езици, може би с всички останали предмети, е, че когато детето наистина не може да свърже това, което учи, с живота навън. И когато детето няма среда, в която има смисъл да се учи това нещо. Немски език в България много трудно се учи, защото няма немци, няма немска телевизия, Фейсбук не е на немски, всичко около вас в най-добрия случай е на английски, децата много бързо купиват английския, но нямат причина да научат немски. За съжаление. Сега какво се случва? Образование 3.0. Учителят организира съвместно създаване на знания. Тоест, тук вече нямаме нужда от някаква предварително подготвена програма, просто защото информацията така или иначе навсякъде в интернет, всеки може да я достъпи по всяко време, безплатно и така нататък. И не знам, поне според мен е безумно някой да взема цяло това богатство и да го ограничава до почти нищо. Съвместно създаване на знание също означава и следното нещо. Когато моите ученици преподават на някого немски език, те не просто получават знание, а те определят какво знание този човек може да му помогне в момента да премине нататък. Тоест, те имат някаква колективна среда, в която една точка знание има някакъв смисъл. И те са си я създали, те са си избрали тази точка знание. Сега съдържанието безплатно отворено създадено от ученици за ученици или ако искате от учащи за учащи. В никакъв случай не е нужно това да се ограничава, пак казвам, до еди кой си клас, еди какви си ученици и така нататък. Активностите са отворени, гъвкави, активности с фокус върху креативността, мрежуване, т.е. има някакъв смисъл тези деца да се свързват с други хора и да говорят заедно за интересите си или да определят заедно интересите си, защото тогава вече те имат емоционална връзка с това, за което сме говорили. В момента моите ученици имат някаква по-емоционална връзка с немски език, защото те го преподават, а не аз просто да им го преподавам и да си говорим заедно в част на немски. И технологиите помагат за персонализирането и диференцирането и за създаването на среда, насърчаваща учене. Сега, персонализиране, много добре предполагам, че знаете какво е. Става просто това, че когато аз имам една технология, която изважда от потребителската информация за употребата на Duolingo или Khan Academy и така нататък, всичката нужна информация, която на мен ми трябва като учител, аз мога веднага да видя, добре, този ученик е усвоил това и това и това и това. Съответно, аз мога да направя сметка какво може да направи той в часа и какво не. И тогава самата практика на предаване на информация по време на час губи абсолютно всякакъв смисъл. Пак казвам, защото условията вече ги има на всеки телефон, на всеки компютър и така нататък. Между другото, нещо интересно, преди 10 години може би не беше точно така. Преди 10-15 години имахме един интернет, който беше просто пръсната информация. Имаш Google, нали, можеш да търсиш така нататък, но това беше доста трудоемко да си намериш точно какво те интересува под някаква форма, която ти позволява да напреднеш. В момента прогресивно интернет започва да се превръща в, освен в информационна медия, в образователна медия, защото излизат тези платформички, които ти помагат първо да синтезираш тази информация, после ти показват, окей, това е един от възможните готини пътища до крайната цел, които може да ти помогне да научиш дарено нещо. Например, в Khan Academy, ако ти се опиташ да направиш някое упражнение по математика, да речем, обаче не успееш първите три пъти, системата ти показва отстрани, абе чакай малко, ти имаш проблем с еди коя си концепция, я гледай този клип или я се върни на това упражнение и самата платформа те напътства. Което е и предпоставка за диференциране. Диференциране е просто, как да кажа, някаква част от персонализирането, но когато аз диференцирам ученици, аз знам, че примерно този ученик е на това ниво и евентуално или трябва да се намеся, или мога да помоля някой друг ученик, който е освоил или какво си да се намеси и така нататък. Плантата тук е, че технологиите правят това много по-лесно. Принципно това е доста голяма част от работата на учителя, обаче когато имаш 200 ученика е доста трудна част от работата на ученика, да знаеш, учителя да знаеш точно кой, какво, къде и как е усвоил. Между другото, заедно в час конкретно работим с нещо, което наричаме тракер, което е информация за всеки или почти всеки час какво даден ученик е усвоил. Което е много сложно, сега няма да го обяснявам, но ако някой се интересува, може да ме пита по-нататък.
Сега, с оглед на всичко това, искам просто да ви споделя какво според мен и поне по мое наблюдение променя образованието като такова или представата ни за образование. И от една страна това са наличните медии и навиците за работа с информация. Може да си представите, че в историческия период, в който хората е трябвало да преписват книги, за да ги разпространяват и за да достигат тази информация до когото и да е било, образованието е точно тогава е придобило формата на лекторство. Тоест, единствената причина, поради която лекцията като образователна форма се е зародила, е, че просто е нямало достатъчно книги. И излиза лектора пред вас, който има единствената книга в радиус от, не знам, 3000 км. Това може да е Библията, хайде тя е била доста разпространена, но да речем, който и да е научен труд, е бил доста оскъден. И този човек чете пред една група от хора, които буквално си записват всичко, което пише там, защото това е бил единственият източник на информация и той е изключително важен. Съответно, спечатането на книгите, образованието започва да се променя до деня, в който нямаме интернет и в който поне аз лично не виждам абсолютно никакъв смисъл от образователни лекции, освен ако не искаш да си поговориш с професора. Не знам вие какво смятате по въпроса, но лично аз съм изпуснал доста от лекциите в моя университет, просто защото много ми е по-лесно да погледна скрипта и да чета литературата вече или да говоря с професора, отколкото да стоя и да слушам нещо, което някой ми говори в момента. Сега, друго нещо, което е важно и според мен също променя начина, по който мислим за образование и говорим за образование, представата ни за човека като същество. Тоест, може да си представите, че примерно в престъмните векове човекът е бил едно същество, което е подчинено на Бог. Преди това е било подчинено на племенния вожд и десетте богове, примерно, и така нататък. Но това създава едни отношения, много специфични на авторитет. Тоест, до преди Ренесанса човека никога не е било е доста трудно да се представи за авторитет, освен ако не е представител на Бог и съответно има право да преподава в университет. Между другото, в много от университетите атеисти няма право. Са нямали права да преподават. Съответно, университетите са били акредитирани от папата и така нататък, и така нататък. В момента, в който ние започваме да мислим за човек все повече и повече като индивидуална, свободна личност, нещо, което също не винаги сме смятали, макар че до днешен малко сложно дали човек е свободен или не. Аз лично смятам, че е доста свободен. Не знам за вас. Ако ви задържам, нали, извинете. До момента, в който в днешно време очевидно имаме доста, ако щете, либерална гледна точка върху човека, обаче някакси това не се отразява в образованието поне сега. Например, на мен ми е много странно как прокарваме закон, с който забраняваме мобилните устройства в училище, защото децата се разсейват и се гледат Фейсбука. Същевременно, не знам, аз като съм на конференция също си поглеждам Фейсбука от време. Тоест, това е доста естествено поведение за всеки от нас, което обаче ние забраняваме в училище. И забранявайки това поведение в училище, ние отдалечаваме училището от реалността, в която децата и ние самите живеем. И според мен, честно казано, може да звучи малко радикално, но ако някой ученик си погледне Фейсбука, за мен това означава, че аз не съм свършил достатъчно добре работата и че моят час не е достатъчно интересен, че той не е достатъчно ангажиращ и така нататък. Сега, за медиите вече тази част горе-долу я проговорих. Мисълта ми беше, че една от първите медии всъщност е била просто речта, т.е. хората дори са нямали книги и така нататък. Да, и това го споменах. И сега една бърза препратка. Беше ми, чури се как да синтезирам тезата ми за това как представата за човека променя изобщо представата ни и за образованието. И реших, че просто мога да дам пример с два педагози, психолози, които може би не са ви познати, които пак казвам, няма проблем. Единият е Джон Дюи, който е американец и е творил главно през първата половина на 20 век, в началото даже. Тогава озрява неговата теория. Вторият е Виготски, който твори след 20-те години на 20 век в Русия. Съответно, той е един от основателите на съветската школа за педагогика и за разбиране изобщо за човешката психика. Сега, интересното при тях двамата е, че те
горе-долу по едно и също време, Дюи малко по-рано, защото просто е по-възрастен, стига до едни и същи изводи за човешкото ведение, човешката психика и човешкото учене съответно. Това, което те твърдят доста силно е, че човешкото учене няма много смисъл, ако не е обвързано по някакъв начин с опита. Doing by learning е, или правенето, т.е. ученето чрез правенето е нещо, което спокойно можем да кажем, че Дюи е измислил като концепция. Също нещо, и освен, че просто учене чрез правенето, също говорят за това как ученето се случва всъщност в една социална среда, т.е. в една среда, с която ти можеш да свържеш това нещо с твоя съученик, има някакъв смисъл вие да го обсъждате, може да ви е интересно на вас като на група и така нататък. Т.е. на теб ти трябва социалния контакт, а не просто да вършиш някакви неща, за да стимулираш собственото си учене и въобще мотивацията за учене. Виготски стига до същия извод, малко по-от психологична гледна точка. Но това, което е интересно, е, че те двамата поставят коренно различна цел на образованието, ако приемем, че това е просто инструмента за образование, т.е. начина, по който учим. При Дюи целта на образованието е да направи човек свободна и автономна личност, независимо от социалната среда. Т.е. човек може съвсем спокойно да се противопостави на социалната среда, ако има право и аргументи и причини да го прави. И не е нужно да се подвежда, не е нужен абсолютно никакъв елемент на конформизъм в неговия случай. Докато Виготски, идвайки от една тепърва зараждаща се съветска Русия, твърди, че целта на образованието е именно да те интегрира в тази социална среда, да интегрира твоята личност, но към вече установените социални норми и практики. Тоест, Дюи е нещо като бунтар в този смисъл. За него е важно човек да се образова като личност, като индивид, докато за Виготски, макар че по същия начин се обучава човек заедно първо, споделя ученето и го прави чрез вършене на нещо, а не просто приемане на информация, проблемът при него е, че всъщност целта на образованието тогава е била да се ти да станеш част от цялото. И именно това имам предвид под представата ни за човека, променя изцяло разбирането ни за образование. До ден днешен. В случая представата за ученика. Сега исках просто да ви разкажа две думи за това какво всъщност значи технологичният учител и защо всъщност технологията не е в никакъв случай панацеята на образованието. И с две думи, аз тъй като вече ви давах примери как използвам горе-долу технологии в моята класна стая, така че няма да обръщам много внимание на това, но малко съм говорил за това, защо чисто и откровено мога да кажа, не бих станал никога учител, ако не беше заедно в час. Защото заедно в час има една много различна представа за ученика. Първо, ученика не е нещо, което пречи на образователния процес, е нещо, чрез което трябва да се случи образователния процес. И за да се случи този образователен процес, ти трябва да водиш ученика към цели, които много често в практиката, ние като учители на заедно в час, си поставяме заедно с учениците. Тоест аз сядам с моите ученици по немски език, примерно, и им казвам, добре, какво искате да учим? За това как ще ви помогне? Примерно, почти не преподавам как учениците ми да търсят опътвания или да питат за опътвания по улиците. Защо според вас? Да. Имаш GPS, или дори да нямаш, след две години няма как да нямаш GPS или смарт устройство. Нямаш практическата нужда да питаш някого къде да ходиш. Друго нещо, реално погледнато можеш да го направиш и на английски в Германия, просто защото много хора знаят английски. Има много английски думи, които можеш да използваш в немски език, просто защото немците ги използват също. Защо аз трябва да преподавам, примерно, конкретната немска дума, при положение, че знам, че когато съм бил студент, всички немци са използвали английската дума. Тоест, за мен преподаването на немски език не е преподаване на езика, в начина по който аз лично съм го учил, като някакво странно лингвистично явление, което е много интересно за анализиране, а като за инструмент, който можеш да използваш в комуникативни ситуации. Тоест, аз преподавам не немски език по-скоро, а комуникация в немскоязична среда, което е и нещото, което моите ученици по-скоро виждат смислено. Тоест, ние заедно с тях сме се разбрали, окей,
примерно с 12-ти клас тази година, почти изцяло ще прекарваме часовете си в една игра, която двенадесетокласниците си измислиха. Тя се казва Немчанка. Играта е следната. Тя е нещо като мълчанка, само че вместо да мълчиш, като влезеш в класната стая, трябва да говориш на немски. Това е. И това е начинът, по който ние учим немски, чрез говорене. И нищо друго, поне според мен, почти няма смисъл. Аз съм правил безумно много граматични упражнения на времето, безумно много думи съм учил, някои от които никога не съм използвал. Защо? Не знам, ако някой има наистина причина да смята, че аз се трябва да науча всичките тези хиляди и милиарди думи, които съм учил на немски, моля да споделите сега. И дали има ли нужда изобщо човек да учи знание, което на практика му е ненужно? Други две думи за заедно в час. Освен знание, само секунда, за нас образованието, изхождайки именно от това, че то се отнася към личността, а не към теб като човек, който решава после някакви тестове, ние залагаме изключително много на това какви нагласи възпитаваме от децата и какви умения им оставяме. Тоест, ние използваме знанието само единствено за да прикрепим към него упражняването, примерно на презентационни умения, да речем. Примерно, сега предстои да накарам всичките ми ученици по психология да представят даден експеримент, който ми е харесал. За мен няма значение кой експеримент или какъв експеримент ще си вземат. За мен има значение това те как разбират експеримента и как могат да го представят. Тоест, дори да речем, че в българската образователна програма има заложени ето този и този и този експеримент в учебника, трябва да се знаят от учениците, това няма за мен абсолютно никакъв смисъл, ако към този експеримент детето не научи нещо друго, което реално му е полезно, като това, например, да представя нещо пред хора, което винаги може да обвържеш с окей, ти ще работиш някой ден, трябва да представиш нещо пред шефа си, как ще го направиш? Или ти тренираш това в момента. Или учениците се закъсняват, окей, на мен са ми си карали за една минута закъснение в Германия, един приятел са го уволнявали за две минути закъснение. Ти в момента си мислиш, че закъсняваш за час, но реално погледнато си създаваш навици, които някой ден ще ти пречат на работата. Пример. Николай, въпрос. Добре. Разобедихте, окей. Други въпроси. Да, чувам. Да. А за видеото. Мога да повторя въпроса, ако... Ако трябва, ще... При положение, че слагате ученика в центъра на образованието и неговите нужди поставяте над нуждите на образователната система, как се справяте с стандартизираните тестове? Кои стандартизирани тестове? Обикновено аз си правя изпитните форми. Сега, колкото до матурите, за щастие, по моите предмети почти не се държат матури, ако това визирате под стандартизирани тестове. Така че аз лично нямам този проблем толкова сериозно. Други учители го имат и реално погледнато наистина е проблем, защото всички от теб очакват единствено ученика да се справи с стандартизирания тест. На матурата не те питат как представяш, или не те изпитват как представяш нещо, или как анализираш, или как работиш със си, или какво си. Така че не се справям. Но, вижте, оптимистичен съм, защото в момента начинът, по който се пишат новите образователни стандарти, доста разчупват системата и доста приличат на автентичните образователни стандарти, каквито хората използват на Запад. Тоест, ние малко, в момента, в който въведохме матурата, я въведохме с представата, че това е образователното постижение на България и ние всички трябва да се справяме супер добре с матурата и че ако ние не успеем да се справим с матурата, това е всъщност много лошо. Докато стандартизираните тестове на Запад обикновено се вземат просто за информация на базата, на която се правят подобрения в образователните политики. Ако трябва по някакъв начин да критикувам стандартизираните тестове в България, бих казал, че ние се справяме с PISA толкова зле, именно защото това е един тест, който не се нагажда на стандартизация, по смисъл в който този тест изследва
критерии, които биха могли да се възприемат във всяка една образователна система. Тоест, той е отвъд програмен, ако мога така да кажа, именно с цел да сравнява множество различни образователни системи, които си имат различни образователни стандарти. И точно на изпит като PISA си проличава къде ние имаме проблем и обикновено това е в справянето с отворени задачи, които дори ни поставят в ситуация. Нали? Не е просто отворен отговор, ами дават ти една програмка, чрез която трябва да си купиш билет за метрото, което беше последния случай. И хората казаха, оне, български ученици не могат да си купуват билет за метрото. Това не е вярно, те просто не могат да се справят с отворени задачи, в които трябва да внасят знание от външна система, не от училище, а от реалния свят, за справянето на тази задача. И това е the missing link в момента, според мен, в образованието. Окей, благодаря.